И здравейте, хора! Днес ще играем някаква нова мини-геймска в гостенцата. И да се върнем само на фото. Да... Да почнем нова, да видим дали... Ще има такова, само да махнем това. Пуски да бъдете кърти. Да удържа в... Арена. И... Ще влезе в арена едно, пък да купите отбор. Ще влезем отбор 7. Пасно. И да, хора. Да сме 4, ще искам да бъда за хора. Играта започва от 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще си докладам за хората. Тук. Вирал малко със имаме. Това е моя зума с честно. Да, хора. Както виждате, аз съм самичък. Не познах, не познах играта. Да вземем овцата. Я вече взехам. Смешно е как я носим само. Мисля, че не думая. Махам сама. И ние хора вече се едно не правят. Трива се едно. После че има децети. Децети, децети хора. Дай му топа. Хора, това не беше. Ще се обърна, ще се бие просто. Ще се съжива в тези секунди от тук. Ти лъбер, ти не е решил плюс. Обихме една вече. Пак умер. Бах, не сподобиш. Ама да, хора. Ще отидем да вземем нова овца. Защото самите ми взеха моите овце. Върна се при мен. Ще се вземем овцата, бързо всичко. Сега ще ма ръсна да си я вземат. Взеха овцата, бе. Не взема овца. Осня. Хора, ще имаме една точка 10, съм ли удрим. Мачка. Как я? Ама аз не стан мозга държа правят и да има овца. Как я на овцата? Мисля на това само една игра да направим. Сега ти ще изключава 100%. То дори сме на само синия час.
Я видел? Сам? О, где ты? Слышал, где мы? Да. Что у тебя проблемы? Я когда убила молодого. Ну, сам у вас, снимите время, часа три. Хора твоя стена, ну, надеюсь, что ты подарил хорошо, а то я такая вот ставлю лайк, комментируйте, обязательно, да, правда, что-то. Давай,